Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращо сумо, което беше наистина много болезнено, тъй като ни отне няколко часа да направим нещо хубаво. Но нашето мъчение е вашето забавление. Така че надявам се епизода да ви хареса след като го изгледате, а разбира се, вие ако желаете още подобни епизоди, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Понеже от доста време не съм напомнил, а в момента книгата ми е на промоция, така че ако някой от вас се интересува за светлината, за тянката, линк към нея ще може да откриете долу в описанието. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Добре. Някой ми е посигнал пътва на мене. Абсолютно никога. Този път, моля ти се, казвай ми на къде тръгвам, защото иначе пак ще заблудя. Ами ела за трансформ. Ами там съм тръгнал, ама след нея. Опаля, и аз взимам мотор, ендуро. Това не е добре. Аз съм с Волво старо, брат. Оба, вас. Ето тук. По-добре не действа. Идва! Какво за един султан? Мале, нашия ме удари, почти ме шупи, отивам да се трансформирам. Отивам да си сменя, ау, да, ясно. Много лошо, мале, за малко това да ме изшиба. Ти боле, не го уби! Астероп, жив ли си? Жив съм, не. Там сте го назаоградили ли на нашия монстър, видяхте как го мираш. Добър ден, ти мислиш, че като някакъв българин ме види с мощна кола, ще му остави да живея ли? Той пича се самоуби за мен, само да ти кажа. Боже, какъв сблъсък! Браво на вас! Да, обаче имам нужда от поправка. Аз имам някаква нужда да не ме шибат абсолютно всички, защото е много досадно вече. Пропуснах го тоя. О, не, тук е приятеля му, махам се. Отивам да се трансформирам. Чай да го ударя този с мотора. Муленце! Але, аз убих нашли ме! Не знам, не гледах. Изобщо не видях, че е наш! Съжалявам, брато! Какво ми даре? Пак мотор! Няма репер. Съвсем изключих, че сме на отбор и просто видях някакъв мотористи. Той е тука. Опа! Васко! За тебе картинг! Чакай, аз... Моля, смениш то, Санчиш, моля ти се. Да, това правя. Айде, оселота. Султан. Добре. Това е траш. Оля, не взе, оселота, убиха го. Оля, добре, че го убих. А не, това беше траш, няма значение. Един отбор замина. Трябва да сменя султана. И смених, а не смених. Аре, султан, махни се. Рипер, отивам да го взема. Бин чилинг. Как да сляза там долу? Оле, майко. Още един умря. Сашо. Аз не съм убил никой, ей. Освен наш. Трансформа въздуха, гледай сега. Сабот. Това пък какво трябва да е? Ей, там горе един пада. Това беше нашия. Отивам да отмъстя. Уби картинга. Не, мене бе. Малкия мизерен картинг. О, не. Остана! Вас картинга се преобърна! Секунд веднага! Какво? Смени то, а то ти няма. Вече извън смени. Знаеш кога шутира, се поправя, обаче не. Къде тръгна, бе? Исках да се поправя. 10 секунди, онзи сега ще ти изчумбули в сапунения гъс. Няма. Много голяма грешка. Ох, той си едно предаване да знаеш. Това му е свобода. Добре, той е хубаво е спредно, обаче по-здраво му е колата. Никога не му седи отзад, отзад му е по-силно, трябва отпред да го буташ.
Не със задница, разбира се. Оп! А така, давай, давай, давай! Не! Абе, гаден малък картинг, ще ме прецакаш, бе! Убийте картинга! Майко мила... Давай картинг! Заври се под него! Оп! Добре! Едно в едно с картинг. Ела, приятел. Ма не ми свири, ела! А така. Ела ми. Ела ми да те... Трясна. Ако загубиш от картинг, мисля, че... Няма да загуби от картинг. Няма да има по-жалко нещо. Проблема е, че аз дали ще успя понека... да го убия за това време. То ще, ще почне кръга да се стеснява, майка. Дано почне. Шпеков салам. Айде, брато. Това си жалката игра, това е най-жалкото нещо. Бате, притесни го до ръба, не мога да те избута. Еми да бе, аз знам, че не може, ама... Не така, не така. Пич! Ще направи така, че не мога да тръгне колкото бързо ти тръгваш. Просто засили се. Много по-маневрене! Няма значение маневреността при положение, че си се засилил и знаеш на къде. Ето, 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 умира. Почти не му направи нищо. А така. Внимавай сега, притиснал си го. Добре, още няколко удари и е готов. Оп, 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 оп. Той сам ще се убия в тебе. Няма ли да гръмнеш, бе, брато? Колко поема? Я да видим дали и двамата ще гръмнете или... А, равенство, стига бе! Да! Не знам защо не са го направили да се стесня кръга. Еми аз не знам, то как да го убия човек? Не искам да бъда той. Боли ме окото за тебе. Тебе те боли окото, мене ме боли сърцето вече. Другото за друго стана. Хамелион? А, нямам той си представя умря, кой добре. Еми... Мини под мен. Не, няма да мога, няма да мога. Мале, мале, не, той е много тежък. Мале, двама. Добре, самоубиха се. Браво, дари ми кила на мене. Умря ли, бе? Дай ми чата да пиша, бе. Ръжда! Помощ! Това ръжда, бе, пич. Емперор! Карам Емперор! Оле, срещу трофи трък, какво ще направя? Емперор, ще доволен от тебе. Убих го! Май! Да! Убих го! Две убийства! Епа, свинята мръсна. Две убийства на моя сметка! Ей, годната! Ей, го, водо! Я, ела, са, кой да изшибам, кой да изшибам? Ти си от моите, пази се, пази се. Слизам надолу. Елате ми ся. Шест човека срещу двама, срещу петима червени. Червените трябва да нокаутираме. Ей, там виждам червени. Сините умряха. Ай, вечерта замина. Виждам тук Неро. Анжело! Анжело! Анжело умря сам. Би бомбата. It was at this moment that he knew. He fucked up. Браво, би своя и себе си. Ми те ми направиха рампа отдолу моите, брат! Айде! Аз почвам с... Чакай, не съм пуснал запис, бе, момче. Знаеш какво, аз почвам с... На така, аз почвам с Италия. И няма да го сменя просто. Добре, ще направиш. И аз съм с Итали. Ай, сега тоя червения... О, фак. Маре, ако знаеш колко грозно нещо стана току-що, блъснах червения... Да, видях какво се случи. Да, моите май умряха просто със самоубийство. Ахо, твой, мъртъв е. Оп, добре, добре изблъсках го, здравей, знаеш, Спайдърменче. Знаеш, от мен да мине, понеже ми става лошо. А това е българин, между другото, аз няма да. Да, знам. От мен да мине. Айде, аз сега го шибам. Чак, идва един. Охо, какво ще му направя? Айде, пич с BMW. Къде излетяваме? Вик, ще направя някакви финчета тук. Остави ванчето на Мира. Зелен! А, Италито е траш. Убих го! Да, го сменя. Трима съм убил до момента. Дай ми мотор.
Аз почвам да бях. О, мале, той го турня да оцеля с него. Помощ! Мале, какво е това дебелото, бе? То се опита да се засили да ме убиеш, мале! Здрей, брате! Оп! Мъртъв съм! А не, жив съм, жив съм. Оцелях някакси магически. Ето се лейт. Леле, как им връзва? Не! Добре, оцелях! Помощ, фюселейт! Не, ще ме взривят! Не! Аз съм тук за Африка малко. Бързо, репер! Ще той. Гръмнах! Нямаше поправка. Имаше, ма докато стигна, гръмнах. Аз само един син е останал всъщност. То не го видях. Това е с букъпчински камион, как ще го мърдаме? А, лесно ще го обърнете. Един под него е до там. Не бе, рескаче, бе, ненормалник! Не бе, искали да видя какво ще стане. Самоубиец, ти си неграмотен. Мислех, че сме на... Мисля, че ме изправи като съвсем правилно, пич, не знам. А, той я ви измете! Той я ви измете, брат! Пич. Остарахте едно! Едно в две! Ма аз си мисля, че мога да си позволя да си излегавя, аз затова направих тази комия. Пича ви се сипа! Леле, майко! Ма чакай малко, защо моите също се самобиха като мен? Хайде, джиджи. Не, да, вашите не знаят какво правят. Комет сафарито може да го пусне. Те могат, ако мине отдолу. Не, единия ми минава много добре отдолу и ще го държи извън обаче... зоната. Без в зоната, приятел. О, не. О, майко! Дали ще ги клъчне? Едно в седем! Пич, няма да го приема това. Моля те, не бей. Давай, брат, за тебе съм, що си камион! 3 hours later. О, чакай, може. Рип! Умря. Гледа, то никой, че едно в седем, защото съм убихва 4, защото си мислил, че няма никакъв. Едно в седем, брат! Едно в седем! Това не беше истинско едно в седем, защото всеки му влияше на едно в едно и се блъскахме в него като идиоти. Еми, вас проблем. Нито един от нас не очакваше онзи да може да направи каквото иде. Нямаше представа колко върняк след тия скапан и довали. А, преди малко яде, бе. Не съм ял, не ядах. Нямаше нищо за ядане и не ядах. Е, милото монстърче. Моля, даде ми буклук. Няма нищо какво да направя. Мен ми даде Емурус, което е ужасно. Един от нашите се самоуби, брат. С какъв отбор играя, бе. Трансформ. Бич, виж в центъра какво Удри, се случва. Убих ли го? Убих го. Добре, един кил за мене. И какво на цвят? Сабре ми даде. Пак лошо. Трябва да остана задължително в центъра. Аз гледам да се пазя. Да, ми смяна веднага. За да мога да сменя. Да, той е получил пакармай. Елай го уби това. Оп, убих още един. Няма ми букъл. След букъл, дай ми офро от кола веднага. Два кила. Смяна. Жаба му даде. Розвелт! Моля! Махам не се. Бе, братле, моля ти се! Помощ! Ще умра. Е, губе нещастика, виждаме с какво съм и ме таргетва! Аре, бе, брат! Ай, да умрете всички, бе! Искам трансформ. Трансформ сега! Стигаме в Франкенштайн колата! Само лоши неща ми дава! Разбираш ли? Оу, двама умряха. Не ми казвай, разбираш ли, че ти да само лоши неща. Аз едно хубаво нещо не съм имал. Едно. Имах едно Итали. Което ми го даде преди смяна. Трансформ. Искам го! Остави ми го, геймърчо! И ми казваш, че твоята кола не е хубава ли, бе? Брат, не мога да мръдна! Гледай тоя! Да. Тук си прав. Е, виж, пича получил това от нашия отбор, получил това отбор. Някой няма ли да ми помогне да го мръдна този дебелак, бе? Брат, вече няма някой, кой да те убие отзад от другия отбор. Добре, Тореро. Това е добро. Рампа съм. Не си никаква. Имам и буст между другото. Гласни го сега можеш. Бързо. И тук няма смяна. Удри. Аре бе. А то наша какво прави? Ваше обикаля е с картен почне. Той не е сменял картен почне. Ох, сап аз получих такова. Отивам да се поправя. Чакай, за тебе има най-лоша кола. А, между другото няма да повярваш какво. Някакъв син. Онган. Не! Мъртъв си.
Няма да умра. Ето пропусна. А, бърда се вече. Няма! Това е колата за теб. Не знам, но дано не ме убие. Пича се хвърли просто. Аз имам да сменя, че... Това ме притеснява. Ти разбираш ли, че ми дава само такива неща? А да, и аз съм абсолютно по същия начин. И на мен ми дава точно такива неща, които те ти дават. Какво ми правиш, бе, геймърче? Какво ме правиш? Ти ме шибаш от половин час. Геймърчето ти прави... Той ме шиба от половин час. Абе, аз съм сам в... едно в три. Да, и си с автобус. Пиче, се райда, пиче, получи едно от най-добрите неща. Едно от най-добрите неща. Е, бати вързали, аз си не мога повярвам. Няма! Това път беше оцелял. Това е положението. Който има късмет, си има късмет. Една хубава кола не получих, една, но убих трима. Айде, let's go към трансформа. Че с тия карт колички... Не, няма да стане, няма да ми дадеш гринджа. Потки. Аз ще отида тия картинги да ме пазят малко. Още. Аз ще тяга се обърна. Абе, да шивам едната, ама... Абе, не е такъв, за кома искам да го... Не! Не го видях това по чиниче. Давайте картинги, убийте го! Стой, стой! Аз съм като баща на тия картинги. Като баща, аз какво си? Чкото съм с Гринджера, всичко станали са картинг от отборни, какво беше това, бе? Кавалкейт! Хора, съжалявам, днеска просто не мога да направя нищо. Няма как да стане, просто твърде много хора не могат да стане. Не може да се прави. Макар и да не го убих аз. Охо, лимузина! Ай, лимузината! Убихме го спартанеца. Имам чакам трансформ. Имам въпрос, че не са си сменили колите с мотор. Аз съм с мотор сега. Хелта ми е почти на макс, така че няма да взимам репер кит. Да гледаме да възхил туриста. А ти умря ли, бе? Да, разбира се, аз умирам всяко. Всеки рунд умирам първите 30 секунди. Не мога да до сега. Те ме таргетват. Няколко човека дойдоха да ме гонат мене. Какво искаш от мен? Да айде, бе. Това не е добре. Не си прави илюзии. Моля ти се, ще направиш огромна грешка. Абе... А! Браво, найс комбо. Найс комбо. Ти заказваш АБ, защото ще кажеш, че не е толкова зле, ама е толкова зле, защото ти се буснеш от такси. Виж как за малко да паднеш, като бускаш някакъв слит на бокуци. Да. Джипче. Това е по-добре между другото, но пак е ужасно. Ако те шибат отстрани си... Тотално... Ето, ако те шибат отстрани, всяка кола е лоша. Не, не, тази е... Много по-зле, ако е отредуци. Другите могат да се обладеят, тая просто е това. Мале, добре, че е 4 по 4! Виждаш ли го е това черното, е го бутушите? Е това, да. Е едно от най-добрите неща. Нашия падна обаче. Знаеш какво? Давай в портала, влизам в портала. Да, да, това ще да кажа, влизам в портала аз. Че те гони един червени без това. Знаеш какво, аз ще... Я му би спирачка, би спирачка. Това ще направя. А, така. Това е зле, давай газ, бягай, ще те пия. Оп! А двигателът ми отказа. Да, просто цъкни малко спирачка и ще... Това е пък къде? Я, минавай. Пича си, почивам. Трябва да влезеш и да набиеш спирачка веднага. Да. Не, не мога! Не мога! Леле, как тирджията го отнесе! Уби го! Обаче аз имам нужда от поправка! Има поправки тук на това, на това ниво, ма имаше. Не, няма, зели се. Няма никъде, отивам да сменя. Мени си колата, така. Садлер. Е, това е още по-зле. Това ти попава си нърфна. Просто същата форма, по-лош двигател. Виждам поправката. Взимай я. Малко надолу е, трябва да падна обаче. Ми отиди с телепорта, няма нужда да падаш. Василе, ти се самоуби. Кой отбор си? Господи, червени. О, добре, заедно сме. Добре. Айде, братчето ми. Точно къде, къде си ти? Аз съм с Доминатор GTX, чуди се дали да го сменим това нещо. Аз съм на съседната лека. Мен да мине, сега ще жертвам, за да ти помагам, смени го. Така, Sunrise. Той е бърз, обаче не знам колко е стабилен. Аз не глядя да се смени, защото ме изблъска по снега. Помогнете ми да убием криската. Оле, Димън Драк. Мъртъв. О! Той се уби с отборника почти. Леле, не успяха. Останам на ръба, обаче не умря.
Не ме наш! Оле, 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 не, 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 Sunrise, Sunrise е много лек, махам го. Продължава от вчера да не ми дава... Мале, аз май замрях. Мале, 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 ще сейвна ли? Бягай, бягай, бягай. Оле, не майко, сейвнах! Трябва ми обаче бърза смяна. Ти си с каква клас? Джип. Видяхте, видяхте. Репер? Няма репер. Как не го убих? Омага получи чемпион. Добре, добре, добре. Ема тука, приятел. Ако знаеш как сейвнах. Не знам. Проблем? Смяна? Това се помо за тебе съм. Ти хубаво си зад мен, ама... Това е трансформна... Какъв ти е проблема, бе, пич? Ето, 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 ето! Чакай! Монстър е лана горе! Не мога, то ще ме бутне, ако трябва. Чакай да завъртя! Пази се! Ти монстър ли ще гониш, бе? Ела! Ти става, ще гониш и му направиш ела! Нещо, бе! Ела! Пич, ще ставаш и гон най-много да те убие! Леле! Леле, той е жив още. А, монстър, аз са какво да направя? Аз паднах долу. Ми смениха колата недоброволно. Олеле! Помощ! Не мога, аз съм долу чак. Отивам за репер, моля ти се, остави ми го, че ще гръмна. Той на мен ми трябва репер, аз отивам за друг репер тогава. Ето тук има един безплатен за мен. Скрит. Оп! Оле, не, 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 единствения репер, който виждам, ще го вземат. А, той умря. От моята страна имаше няколко репера, на нашия отбор ги взе всичките. Не го взеха? Добре, добре, аз го взимам, аз го взимам, аз го взимам. Не мога да повярвам, ще оцелея. Браво, бе! На мах съм. А, ние сме 4 в 1, в 1, в 3. Трябва да сменя, че съм с Адлер. Пич, моля ти се. Уби го! Бати, с криската направихме бати комбото, човек. Убихте ги там? Да, да, да. Охо! Трябва да направим последна смена преди. О, не, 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 дали ми ужасно му попърта. Убих ли го? Май го убих. Така? Ще се гърчва с криската. Чакай! Браво, браво! Крис! GG, спечелихме! Айде! Let's go! Маре! Първият трун с картинг количката беше наистина отвратителен. Направо не мога да повярвам колко зле е балансирано, че да не мога да убия един картинг. По-точно това, че той се мушка под колата ми и нищо не му се случва. Но нищо. Направихме победа, имахме добри рундове, повечето бяха забавни. А да не коментирам колко пъти умрях първите 10 секунди. Може би около 40 пъти. Да, до тук ще приключваме с епизода. Ако искате още такива видеа, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!